Не отначало. Мила. Моя мамо. Сладка. И доблицка. Как да кажа, мамо, колко те обичам. А как беше стихчето от градината? Моя майчица Доблицка с бяла хубава личичка. И стигни да ме милваш. И служи я върху моята главичка. Да ме милваш, да ме галиш, да ми пееш. Като слънце да ми грееш. Браво, Кети, страхотна си. Да, Друго какво може да ми кажеш? Нищо. Скрила? Скрила баба. Силно, силно. Скрила, баба, скрила. Орехи са всички. Торбата. Но мишлей. Пробил дупчица в следата. Първо. Пенки-клинки, после цетелинки. Не знам цялото. Пълната торбичка. Станала меничка. Най-подире. Пласна. Иснала турбата. Смаяла се баба. Ахнала горката. А мишлето хитро. Скачало и Цяла зима. чакай. Цяла зима. Скачало и пяло и кисало. И тичало. И се скрило от бабата. Да, къде се скрило? В една дупчица. Тайно, тайно да си хапва. Я кажи, на тебе харесва ли ти в градината? Да! Защо викаш така, бе, Кети, бе, мама? С тато всичките деца викат. Всичките ли викат? Да! И момчетата да се плачат с майка си. Плачат. Да, Но каква? но като ги удаля някоя, ние се хванахме и едно момченце Борис и то се хвана. Борис? Да. И той ли е Борис? Като кой? Да. Като кой? Като дивца диви. Като Дивчо? Да. Като татко ти? Да. Добре. Ще гледаме ли сега клипчето, как казваш песничката? Да. Мила моя мамо.